Произвеждайки самолетни двигатели за германската армия, този автомобилен производител усъвършенства инженерния опит, който един ден ще направи колите му световно известни. Но след като изпада в немилост пред нацистите, компанията почти губи шанса си за успех. Единствено смелостта и иновативният дизайн успяват да я изправят на крака и да я превърнат в една от най-престижните марки в света. И това, дами и господа, е историята на BMW. Историята на BMW, както го познаваме днес, започва с Карл Фридрих Рап, млад механичен инженер от Ехинген, югозападна Германия. Макар и не вписан в страниците на историята като велик визионер, Рап постави основите, които в последствие ще доведат до създаването на една от най-значимите инженерни компании в света. В началото на кариерата си той работи като технически дизайнер за Daimler Motoren Gesellschaft, компания, която по-късно ще стане част от Mercedes-Benz. Но амбициите на Рап се простират далеч отвъд това. След като натрупва ценен опит в Daimler, той напуска компанията, за да оглави Flugwerk Deutschland, фирма, специализирана в производството на самолетни двигатели и машини. Финансовите трудности обаче принуждават Flugwerk Deutschland да прекрати дейността си, но вместо той да се откаже, Рап успява да осигури капитал от 200 000 марки и през 1913 година основава собствена компания на същото място, където е работил и преди – Рап Моторен Werke. Ръстът на новото предприятие е впечатляващ. Само за 2 години то вече разполага с 370 служители. Съдбата на компанията обаче е неразривно свързана с избухването на Първата световна война. Като производител на самолетни двигатели, Рап е в идеална позиция да отговори на нуждите на германската армия. Но двигателите, разработени от Рап, се оказват ненадежни, което позволява на неговият конкурент Густав Ото да спечели значителни позиции на пазара. Компанията е на ръба на фалита, когато армията прави спасителна поръчка за 600 двигателя. Това осигурява временна стабилност, но поръчката идва със строги условия. Представителят на австрийският флот Франц Йозеф Поп е изпратен в компанията. Поп също има връзка с Daimler, но неговата кариера е много по-впечатляваща. Като ръководител на отдел в AEG, известна инженерна компания в Виена, Поп работи с едни от най-големите индустриални имена в страната. По време на службата си във флота, той успява да убеди висшестоящите си, че компанията на Рап е в перфектна пригода за военно производство. Но Рап не осъзнава истинската мисия на Поп – да поеме контрола над неговата компания и да го измести от власт. Така започва историята на едно име, което ще стане символ на иновации и успех. Име наречено BMW. Франц Йозеф Поп пристига в компанията на Рап с ясната мисия да гарантира контрол и качество. Армията е направила голяма поръчка, а строгите изисквания за стандарт и прецизност са от ключово значение, особено предвид слабата репутация на компанията. Поп обаче е шокиран от това, което заварва. Липсата на управление води до хаос, който сериозно застрашава производството, и без да губи време, Поп лично поема ръководството. С бързи и решителни действия той печели доверието на управителният съвет и събира екип от талантливи инженери, които да изведат компанията на ново ниво. В този процес Карл Рап е отстранен от позицията си и заминава за Калифорния, където започва работа в местна инженерна фирма. Поп ясно разпознава потенциал на производствената база и предприема ключова стъпка, преименува компанията на Баварски моторни заводи, или по-накратко BMW. Новото име носи идентичност, свързана с произхода на компанията, а логото, бяло с синята шахматена емблема, е вдъхновено от баварското знаме. Макар и леко изменено.
за да може да отговаря на търговските регулации. С това обаче трудностите не приключват. За да се превърне BMW в успешна марка, са нужни мащабни усилия и сериозни инвестиции. Именно тук се включва видният бизнесмен Камило Кастильони, който вижда огромният потенциал на компанията и осигурява така необходимата подкрепа. С трите букви, които скоро ще се превърнат в символ на иновация и качество, BMW вече е готова за производство. Първият продукт, който излиза от производствената линия, е BMW 3A, редови 6-цилиндров самолетен двигател, който задава стандарта за бъдещите иновации на компанията. Но още по-голямата възможност предстои – автомобилите. Съдбата постепенно започва да насочва BMW към тази нова територия. След края на Първата световна война обаче, пазарът за самолетни двигатели рязко замира. Загубата на Германия във войната и ограниченията на Версайския договор поставят германските производители в изключително тежко положение. Забраната за производство на оръжия, включително самолетни двигатели, се превръща в огромно предизвикателство за BMW. Но именно в тези трудни времена компанията започва своята трансформация към това, което познаваме днес. С огромна производствена база, но без клиенти, Франц Йозеф Поп се изправя пред сериозно предизвикателство. В отговор на ситуацията, с брилянтна адаптивност, той преориентира ресурсите на BMW към производство на железопътни спирачки, двигатели за мотоциклети и селскостопанско оборудване. По това време, производствените мощности на компанията вече са обединени с централата на бившата компания на Камило Кастильони. През 1922 година три производствени компании обединяват силите си, за да укрепят BMW. Това обаче е последният ход на Кастильони, който е обвинен в измама и бяга в Италия, за да избегне преследване. С това Поп става единственият ръководител на компанията. Една от първите му иновации е създаването на първото независимо превозно средство на BMW – мотоциклета R32. Това не е просто обикновен мотоциклет. Той поставя световен рекорд за скорост и затвърждава репутацията на BMW като лидер в инженерните иновации. През 1928 година BMW започва нова ера. Фокусът се премества към автомобилите, които ще изстрелят компанията към световния успех. Със своя двигател от 747 кубика, 3-скоростната ръчна трансмисия и максималната скорост от 75 км в час, моделът BMW 315 DA2 заявява амбициите на компанията на автомобилният пазар. До края на 30-те години BMW вече се утвърждава с модели като BMW 327, които демонстрират, че компанията може да произвежда не само функционални, но и стилни и мощни автомобили. Отличителната решетка, която по-късно ще се превърне в запазена марка на BMW, вече украсява предницата на тези автомобили. Поп използва този успех, за да разшири влиянието на BMW, като той купува няколко по-малки производствени компании, включително и американска, което позволява на BMW да заобиколи ограниченията на Версайския договор и да възобнови производството на самолетни двигатели. Въпреки това, Поп умишлено избягва прекалено големи инвестиции в самолетната индустрия, страхувайки се, че зависимостта от военни поръчки може да застраши независимостта на компанията. Тези опасения се оказват основателни. Нацисткият режим премахва Поп от ръководството на BMW, когато той отказва да се подчини на техните искания. До края на 30-те години BMW се оказва силно зависима от държавно финансиране и военни поръчки, което оставя компанията в уязвимо състояние. След Втората световна война, фабриката в Айзенах попада под контрола на Съветския съюз, който използва логото на BMW за производство на свои автомобили. Въпреки това, тези копия не успяват да достигнат качеството на оригиналните, което само подчертава стойността на марката BMW. През 1951 година, след десетилетия на изпитания, BMW се завръща триумфално с модела BMW 501, луксозен автомобил с елегантен дизайн, просторен интериор и мощен V8 двигател с 100 конски сили, който демонстрира техническите иновации и амбициите на компанията
И това е моментът, в който BMW официално възобновява своя възход и постави основите за глобалния си успех. Най-голямата заплаха за BMW през 50-те години идва от Volkswagen, компания финансирана от нацистите и създадена с цел да произвежда достъпни автомобили за обикновените хора. След Втората световна война, Volkswagen се превръща в символ на следвоенна Германия, с коли, които са стилни, надежни и най-важното – достъпни. В този период луксозният автомобилен пазар губи своята доходоносност, а BMW е принудена да се адаптира бързо, за да може да оцелее. В края на 50-те години компанията е на ръба на фалит и почти бива поглътната от Daimler-Benz, които искат да елиминират конкуренцията, но въпреки че продажбите на мотоциклети вървят добре, луксозният BMW 507, който по-късно ще стане легендарен автомобил, се оказва твърде скъп за пазара. BMW се надява да възроди спортния си имидж с този модел и привлича известни клиенти като Елвис Пресли, но високите му производствени разходи водят до загуба от 15 милиона Deutsche марки. Неуспехите продължават с Изета, компактен автомобил, който напълно се проваля, тъй като потребителите го намират за твърде малък. Следващият модел BMW 600 с иновативен дизайн и предна врата също не успява да привлече клиенти. След серия от провали, Daimler започва да се готви да придобие компанията. През 1959 година обаче BMW получава неочаквана финансова помощ, подкрепена от богатото семейство Квант, което дава на компанията нов шанс и с тези средства BMW пуска серията 700, която става последната им надежда, за да намалят разходите. Инженерите използват много от компонентите на модела 600, но изцяло преработват дизайна. Резултатът е компактен двуместен автомобил, предлаган в купе и седан версии. BMW 700 предоставя повече пространство от конкурентите си и се доказва като високопроизводителен модел, печелейки състезания, и именно този автомобил спасява BMW от фалит. Въпреки успеха на 700, компанията продължава да отчита загуби към края на 50-те. Тогава, през 1962 година, BMW пуска серията 1500, известна още като нова класа. Този модел предлага 4 врат седан, който е достъпен и подходящ за семейства. Пускането му помага на компанията да излезе на печалба, като оборотът им достига 294 милиона марки. Година по-късно продажбите скачат почти 50%, достигайки 433 милиона марки. До 1972 година доверието в BMW е напълно възстановено, компанията завършва новата си централа в Мюнхен, модерна сграда, проектирана да наподобява 4-цилиндров двигател, символизираща амбициите за бъдещето. След като се утвърждава като производител на луксозни и функционални автомобили, BMW вече успява да се конкурира с Volkswagen. Това им позволява да продължат с успешни разработки през 70-те години, като пета серия, среден клас седан, трета серия, компактен седан, шеста серия, луксозно купе и седма серия, голям луксозен седан. Сега компанията насочва вниманието си към друг германски конкурент – Porsche. BMW осъзнава, че успехът в моторните спортове ще засили разпознаваемостта на марката и така се ражда моделът BMW M1. Първият суперспортен автомобил на компанията, който впечатлява с иновативен дизайн и средно разположен двигател, осигуряващ отличен баланс и сцепление. Първоначално BMW си партнира с Lamborghini за разработка на шасито, но завършва проекта самостоятелно. Резултатът е уникален автомобил, описван като суперавтомобил с душа, лукс и скорост. С 3,5 литров 6-цилиндров двигател, генериращ 273 конски сили и максимална скорост от 265 км в час, M1 е най-мощният автомобил на BMW до момента.
Между 1978 и 1981 година са произведени ръчно само 397 автомобила М1, които остават трайен отпечатък в историята на моторните спортове. BMW дори създава собствен шампионат ProCar BMW M1 Championship, който се провежда в продължение на 2 години и е спечелен от бъдещите легенди на Формула 1 Ники Лауда и Нелсън Пикет. Само 3 десетилетия след като беше на ръба на фалита, BMW се утвърждава като лидер в спортните автомобили, символ на статус, мощ и иновации. Но с наближаването на 21 век пред компанията стои въпросът как един производител на класически автомобили може да запази преднината си в съвременния свят. През 80-те години BMW представя легендарния E30 M3, който се превръща в най-разпознаваемия модел на марката и вдъхновение за поколения автомобили, произвеждани и до днес. Много ентусиасти го считат за върха на инженерното майсторство на BMW със своя иновативен преден дифузиор, заден спойлер и аеродинамични подобрения. Този модел утвърждава репутацията на марката като производител на спортни и динамични автомобили. До 2005 година BMW вече произвежда над 1,3 милиона автомобила годишно, като остава фаворит сред автомобилните колекционери. Компанията продължава да поддържа резервни части дори за модели от 40-те години на 20 век, което доказва нейния ангажимент към наследството си. Адаптивността й обаче е това, което я държи на върха. Между 2011 и 2021 година BMW успява да удвои приходите си до над 111 милиарда долара годишно. През 2010 година BMW предприема смел ход, ставайки един от първите производители, които въвеждат хибридни технологии с пускането на иновативната серия i. Това предизвиква конкуренти като Ferrari и McLaren да разработят собствени хибридни суперавтомобили. Днес BMW продава над 2,1 милиона автомобила годишно, като продължава да инвестира в иновации, включително във водородни горивни клетки. Фокусът на компанията остава върху съчетаването на върховно инженерство с характерния за BMW стил. През 2015 година моделът M2 доказва, че BMW е усвоил този баланс до съвършенство. M2 смесва класическата естетика на марката с модерни технологии, превръщайки се в един от най-популярните спортни модели на компанията. Започнала като производител на самолетни двигатели, BMW преминава през сложна и предизвикателна история, за да се превърне в световен лидер. Днес тя стои рамо до рамо с гиганти като Volkswagen, със собствена идентичност на пазара за луксозни и спортни автомобили, като през 2023 година BMW печели най-високото признание за автомобилна марка в САЩ, успешно балансирайки между лукс, иновации и достъпност. BMW винаги са знаели нещо, което останалите забравиха. Че колата не е просто средство за транспорт, че тя има душа. Знаят, че някой ден електричеството ще надделее над бензина и дизела, че ревът на двигателите им ще бъде заменен от тишина и ако не внимават, тази тишина ще убие спортното им усещане, ще заличи магията и ще превърне колата в просто обект на движение. Без емоция и без сърце. Затова BMW ще бъдат онези, които първи ще напомнят на света, че колите някога носеха душа и че тази душа може да се прероди дори в нещо напълно електрическо. През 2025 година те представят най-важният си проект – нова ера на електрическите автомобили с душа и спортно усещане. И тази нова ера започва с първата електрическа трета серия, създадена с напълно ново сърце. Не просто технология, а емоция, инстинкт, свързаност между човека и машината. Удоволствието от шофирането вече не е просто звук, то е чувство. И новата трета серия не е просто кола, а бъдещето на душата на BMW. Заедно с нея представят и новият iX3, SUV, който доказва, че електрическото бъдеще не е компромис, а надграждане. BMW iX3 е създаден не просто за да бъде електрически, а за да бъде радикално различен. Той комбинира мощ, динамика и визия,
които нямат нищо общо с това, което си представяш, когато чуеш електромобил. С Panoramic Vision дисплей, Heart of Joy система и пробег до 600 км, новият iX3 е доказателство, че бъдещето не е тишина. Бъдещето има характер, бъдещето има присъствие и да, бъдещето има душа. BMW не се опитват да догонват бъдещето, те го създават.